Понякога човек стои в тишината на нощта и си задава въпрос, който идва дълбоко от душата му. Колко пъти трябва да се моля, за да бъда близо до Бог? Колко думи са достатъчни? Колко време е нужно? Дали Бог ме чува, когато говоря тихо? Дали усеща болката, която никой друг не вижда? И в тези въпроси има нещо много човешко. Нещо много истинско. Защото всяко сърце търси сигурност, търси начин да бъде поблизо до онзи, който го е създал. Но молитвата никога не е била просто задължение. Никога не е била състезание по думи или навик, който човек изпълнява механично. Бог не стои далеч и не брои колко пъти си коленичил, колко изречения си казал или колко дълго си стоял в тишина. Той гледа нещо много по-дълбоко. Гледа сърцето. Има хора, които изричат много думи, но душата им е далеч. Има и такива, които нямат сили дори да говорят, но едно тяхно тихо Боже стига право до небето. Защото молитвата не започва от устните. Тя започва от мястото в човека, което копнее за Бог. Понякога молитвата е плач в тъмното. Понякога е благодарност за изгрева. Понякога е тишина, в която човек просто стои и усеща, че не е сам. И точно в тези моменти Бог е близо. Не защото думите са били съвършени, а защото сърцето е било истинско. Много хора живеят с чувство на вина. Страхуват се, че не се молят достатъчно, че Бог е разочарован от тях, че не са достатъчно добри, достатъчно духовни, достатъчно верни. Но Бог не търси съвършени хора. Той търси отворени сърца. Сърца, които се връщат при Него дори след падане. Сърца, които го търсят дори когато са объркани. И може би точно тук е голямата истина, която толкова много хора пропускат. Молитвата не е начин да впечатлиш Бог. Тя е начин да останеш свързан с Него. Както човек има нужда от въздух, така душата има нужда от молитва. Не защото Бог има нужда да слуша думи, а защото човек има нужда да бъде близо до своя източник. Когато човек започне да разбира това, всичко се променя. Молитвата вече не е тежест. Не е нещо, което трябва да отбележиш, за да се чувстваш достатъчно добър. Тя става разговор. Жив, истински. Понякога тих. Понякога изпълнен със сълзи. Понякога с радост. Но винаги истински. И Бог обича истината. Той не иска маски. Не иска заучени думи, зад които няма живот. Той иска човека такъв, какъвто е уморен, несигурен, наранен, радостен, благодарен. Всичко. Има дни, в които молитвата идва лесно. Сърцето е спокойно, думите текат, присъствието на Бог се усеща близо. Но има и дни, в които всичко изглежда сухо. Дни, в които човек не знае какво да каже. Дни, в които се чувства далеч. И точно тогава много хора се отказват. Мислят, че Бог ги е напуснал. Но истината е, че понякога най-дълбоката молитва е тази, която се ражда в тишината и слабостта. Защото Бог не е близо само когато чувстваш мир. Той е близо и когато плачеш. И когато се съмняваш. И когато седиш сам в стаята си, без сили да говориш. Той е там. И колкото повече човек се обръща към Него, толкова повече започва да разбира, че молитвата не е отделен момент от живота. Тя може да стане самият живот. Можеш да се молиш, докато вървиш, докато работиш, докато гледаш небето, докато мълчиш. Защото молитвата е състояние на сърцето. Тя е вътрешна връзка, която не прекъсва. И когато тази връзка стане жива, човек започва да усеща Бог навсякъде. В малките неща, в тишината, в случайните думи, в моменти, които преди е подминавал. И тогава въпросът колко пъти трябва да се молиш започва да губи своята тежест. Защото вече не става въпрос за брой. Става въпрос за близост, за присъствие, за любов. Човек започва да разбира, че може да се обръща към Бог постоянно.
Не на сила, не от страх, а естествено. Както дете търси баща си. Както жадният търси вода. Душата започва сама да копнее за тази връзка. И в това копнеене има нещо много красиво. Нещо чисто. Защото то не идва от задължение, а от любов. А любовта винаги търси близост. Понякога човек ще се моли с дълги молитви. Понякога само с една дума. Понякога само с въздишка. Но Бог чува всичко. Дори онова, което не можеш да изразиш. Има моменти, в които човек се чувства недостоен да се моли. След грешки. След падения. След моменти, в които се е отдалечил. Но именно тогава молитвата е най-нужна. Не когато си силен, а когато си слаб. Не когато си съвършен, а когато осъзнаеш колко много имаш нужда от Бог. Защото молитвата не е награда за добрите хора. Тя е спасение за уморените души. И когато човек започне да идва при Бог такъв, какъвто е, без преструвки, без маски, без опити да изглежда по-добър, тогава се случва нещо дълбоко. Сърцето започва да се отпуска. Страхът започва да си тръгва. И на негово място идва мир. Не защото всички проблеми са изчезнали, а защото човек вече не ги носи сам. И в този мир душата започва да диша отново. Започва да усеща, че е обичана, че е видяна, че не е забравена. И тогава молитвата престава да бъде просто нещо, което правиш през деня. Тя става място, в което живееш. Място, където винаги можеш да се върнеш. Място, където винаги си приет. И колкото повече човек живее така, толкова повече разбира, че Бог не чака определен час, за да го чуе. Не чака специални думи. Не чака съвършенство. Той просто чака сърцето. И когато човек започне да разбира, че Бог не търси съвършени думи, а истинско сърце, нещо в него постепенно се отпуска. Цялата тежест, че трябва да бъде достатъчно добър, достатъчно духовен, достатъчно силен, започва да пада. И за първи път може би той усеща, че молитвата не е врата, която трябва да отключи със специални думи, а дом, в който винаги е добре дошъл. Толкова много хора се страхуват да застанат пред Бог такива, каквито са. Мислят си, че първо трябва да се поправят, да подредят живота си, да станат по-добри и чак тогава да се молят истински. Но Бог никога не е чакал човекът да стане съвършен, за да го приближи до себе си. Той идва точно в разбитите места. Точно там, където човекът е най-уморен. И понякога най-силната молитва не е изречена в храм, не е казана красиво и подредено. Понякога тя се ражда в тъмна стая посред нощ, когато човек вече няма сили да се преструва. Когато очите му са пълни със сълзи и единственото, което може да прошепне, е «Господи, помогни ми». И точно тази молитва разтърсва небето, защото идва от най-дълбокото място на душата. Бог не се впечатлява от външното. Той гледа онова, което никой друг не вижда. Вижда битките, които човек крие. Вижда страховете, които никога не изрича на глас. Вижда самотата, усмивките, зад които стои болка. И въпреки всичко това, не се отдръпва. Това е любов, която светът трудно разбира. Любов, която не се променя според това дали човек е паднал или успял. И когато душата започне да усеща тази любов, молитвата вече не е просто навик. Тя става нужда. Не защото човек се страхува, а защото е открил място, където е истински жив. Има нещо много свято в моментите, когато човек остава насаме с Бог. Без шум, без хора, без роли. Само душата и неговото присъствие. Именно тогава се случват най-дълбоките промени. Не винаги шумно, не винаги мигновено, но истински. Понякога човек очаква молитвата веднага да промени всичко около него. Да премахне болката, проблемите, объркването. Но често Бог първо започва да променя самото сърце. Защото когато сърцето се промени,
човек започва да гледа на живота по нов начин. И тогава дори трудностите не изглеждат същите. Болката вече не е просто наказание. Тя може да стане място на среща с Бог. Място, където душата умеква. Където човек спира да разчита само на себе си и започва да се доверява по-дълбоко. Молитвата не винаги премахва бурята веднага, но дава сила човек да премине през нея, без да се изгуби. И това е чудо, което много хора осъзнават чак по-късно. Не, че всичко е станало лесно, а че самите те вече не са същите. И колкото повече човек прекарва време с Бог, толкова повече започва да усеща неговия мир. Не повърхностен мир, който зависи от обстоятелствата, а дълбок вътрешен покой. Такъв, който остава дори когато навън всичко се разклаща. Това е причината молитвата да бъде толкова важна. Не защото Бог има нужда от нея, а защото човешката душа без връзка с него започва да изсъхва. Светът може да даде разсейване, шум, временна радост, но не може да даде онова, което идва от Божието присъствие. И човек започва да го усеща. Колкото повече се моли, толкова повече започва да различава кое го изпълва с живот и кое го изтощава отвътре. Започва да усеща кога душата му е близо до Бог и кога се е изгубила в шума на света. Но това не означава, че молитвата винаги е лесна. Има дни, в които човек не иска да се моли. Дни, в които е разочарован, уморен или празен. И точно тогава идва най-важният избор. Дали ще се затвори в себе си, или ще отиде при Бог точно такъв, какъвто е. Защото истинската молитва не е само за добрите дни. Тя е за моментите, когато душата едва диша. Защото Бог не иска само радостта на човека. Той иска цялото му сърце. И болката, и страха, и въпросите. Има нещо красиво в това да знаеш, че можеш да отидеш при Бог без да криеш нищо. Без да се страхуваш, че ще бъдеш отхвърлен. Без да се преструваш насилен. Само като дете, което търси своя баща. И колкото повече човек живее така, толкова повече молитвата започва да се вплита във всичко. В начина, по който мисли. В начина, по който обича. В начина, по който преминава през деня. Той започва да разговаря с Бог естествено. Понякога тихо в ума си. Понякога докато гледа небето. Понякога сред тълпа от хора, а понякога в пълна самота. И тази връзка започва да става постоянна. Тогава вече няма нужда човек да брои колко пъти се е молил. Защото сърцето му остава обърнато към Бог през целия ден. Не перфектно, не без грешки, но истински. И именно това търси Бог. Не съвършенство, а искреност. Не религия без живот, а жива връзка. Не страх, а любов. И когато човек разбере това, молитвата вече не изглежда като задължение. Тя става мястото, където душата намира покой. Мястото, където сълзите не са скрити. Мястото, където тежестите се оставят. Мястото, където човек си спомня кой е всъщност. И в този свят, пълен с шум и бързане, молитвата става убежище. Тиха светлина сред тъмнината. Нежен глас сред хаоса. Напомняне, че човек никога не е сам. И когато вечерта дойде и всичко утихне, душата започва да усеща нещо много дълбоко. Че най-важното не е колко думи е казала през деня, а дали е останала близо до Бог. И когато човек започне да живее с това усещане за близост, когато молитвата вече не е просто момент от деня, а дишането на душата му, тогава нещо в живота започва да се променя по начин, който трудно може да бъде обяснен с думи. Светът отвън може да изглежда същият, проблемите може да не са изчезнали, хората около него може да не са се променили, но вътре вече има друго присъствие. Тихо, стабилно, живо. Преди човекът търсеше мир в хора, в успехи, в бъдещи мечти, в неща, които обещават щастие, но никога не го задържат задълго. И всеки път, когато останеше сам, празнотата се връщаше.
но когато започне да търси Бог истински, той разбира, че душата не е създадена да живее далеч от своя Създател. И тогава молитвата вече не е просто молба за помощ. Тя става среща. Среща между човешката слабост и Божията любов. Между умореното сърце и вечния мир. И колкото повече човек влиза в тази среща, толкова повече започва да се променя отвътре. Той започва да забелязва неща, които преди е пропускал. Започва да усеща кога сърцето му се пълни с тревога, кога мислите му се отдалечават, кога светът започва да заглушава вътрешния глас. И тогава молитвата се превръща в завръщане. Връщане към центъра. Връщане към Бог. Понякога това става с думи. Понякога само с един поглед към небето. Понякога в тишина, в която няма изречения, а само присъствие. И точно тези тихи моменти често стават най-свещените. Защото Бог не винаги говори чрез гръм и сила. Много често Той идва тихо. Толкова тихо, че само спокойно сърце може да го чуе. А светът е пълен с шум. Шум от страхове, сравнения, желания, тревоги, мнения. И ако човек не пази вътрешната си тишина, постепенно започва да губи усещането за Божието присъствие. Затова молитвата е толкова важна. Тя връща душата обратно към истината. Напомня на човека кой е, напомня му, че не е сам в битките си. Че има някой, който върви с него дори през най-тъмните моменти. Има дни, в които човек ще се чувства силен във вярата си. Но има и дни, в които всичко вътре в него ще бъде объркано. Дни, в които ще се моли и няма да усеща нищо. Дни, в които ще се пита дали Бог изобщо го чува. И точно тогава се ражда нещо по-дълбоко от чувствата. Вярата. Не вяра, основана на емоция, а доверие. Доверие, че дори когато не усещаш Божието присъствие, то е там. Че дори когато небето изглежда тихо, Бог продължава да действа. Това е труден урок за човешкото сърце. Защото човек иска сигурност, иска отговори, иска да вижда веднага. Но Бог често работи в тишината, в процеса, в бавната промяна на душата. И молитвата става мястото, където човек се учи да чака, да се доверява, да остава, дори когато не разбира напълно. Понякога човек ще коленичи с тежест в сърцето и ще стане без отговор. Но нещо в него ще бъде по-леко. Защото има сила в самото присъствие на Бог. И дори когато няма мигновено решение, има мир, който започва да влиза дълбоко в душата. И този мир променя начина, по който човек преминава през живота. Той вече не се разпада толкова лесно. Не защото е станал по-силен сам по себе си, а защото вече не носи всичко сам. Колко пъти трябва да се молиш на ден? Истината е, че когато сърцето започне истински да обича Бог, то само търси Неговото присъствие постоянно. Не от страх. Не защото някой го кара, а защото душата е намерила своя дом. Както човек търси въздух без да брои колко пъти диша, така започва да търси и Бог. Естествено, истински, живо. И тогава молитвата се появява навсякъде. В благодарността за малките неща. В шепота преди сън. В мисълта по време на тежък ден. В тихото «Помогни ми». В сълзите, които никой не вижда. И Бог чува всичко това. Чува дори молитвите, които човек не може да изрази. Чува болката зад усмивката. Чува страха, скрит зад мълчанието. Чува копнежа на душата, която търси светлина. И колкото повече човек се отваря към него, толкова повече започва да разбира, че молитвата не променя само обстоятелствата. Тя променя самото сърце. Започва да омекотява гордостта. Да лекува раните. Да носи прошка. Да връща надеждата. И човек постепенно става различен. Не за един ден. Не мигновено, но истински. Преди е реагирал с гняв, а сега започва да търси мир. Преди е живял в постоянен страх, а сега започва да усеща доверие. Преди е носил всичко сам,
а сега започва да предава тежестите си на Бог. И това е едно от най-големите чудеса на молитвата. Не просто, че Бог може да промени ситуацията, а че може да преобрази човека отвътре. И колкото повече това преобразяване расте, толкова повече душата започва да разбира нещо много дълбоко. Че Бог не иска просто определени минути от деня. Той иска сърцето, цялото сърце. Не само когато човек е слаб. Не само когато има нужда. А винаги. В радостта. В ежедневието. В малките моменти. В цялото съществуване. И когато човек започне да живее така, молитвата става като светлина, която никога не угасва напълно. Понякога гори силно. Понякога е само малък пламък сред бурята. Но е там. И дори в най-тъмните нощи този пламък напомня на душата, че Бог е близо. Че любовта му не си е тръгнала. Че надеждата все още диша. И тогава човек започва да разбира, че най-важният въпрос никога не е бил колко пъти се молиш, а колко истински е сърцето ти, когато застанеш пред Бог. И когато човек стигне до това място, където вече не се опитва просто да изпълнява молитвата като задължение, а започва да живее в постоянно вътрешно обръщане към Бог, тогава душата му постепенно започва да се успокоява. Не защото всички въпроси са изчезнали, а защото вече не се чувства сама сред тях. Толкова много хора живеят с постоянно напрежение вътре в себе си. Усмихват се пред другите, вършат задълженията си, движат се през дните, но носят умора, която никой не вижда. Душата им е претоварена от страхове, тревоги, вина, очаквания. И понякога дори не осъзнават колко много имат нужда от Бог, докато не останат насаме със собствената си тишина. И точно там, в тази тишина, започва наистинският разговор. Не когато човек се преструва, не когато казва заучени думи, а когато най-накрая спре да крие болката си. Защото Бог не се приближава до маските. Той се приближава до истинското сърце. Понякога човек мисли, че трябва да бъде силен пред Бог. Но истината е, че най-дълбоката молитва често идва от слабостта. От момента, в който душата вече няма сили да носи всичко сама. И вместо да се срути напълно, тя започва да вика към него. И Бог винаги чува този вик. Не защото думите са били красиви. Не защото молитвата е била дълга. А защото е била истинска. Има нещо много свято в това човек да застане пред Бог без защита. Без гордост. Без образ. Само със сърцето си. Такова, каквото е уморено, разбито, несигурно, но отворено. И точно там започва изцелението. Не винаги веднага. Не винаги по начина, който човек очаква. Но Бог започва да докосва най-дълбоките места в душата. Местата, които хората не виждат. Раните, които човек носи от години. Болката, която е скрил дори от себе си. И молитвата се превръща в място, където душата може да диша свободно. Място, където не трябва да доказва нищо. Място, където е обичана дори в своята слабост. И когато човек започне да преживява това, нещо вътре в него се променя. Той вече не търси Бог само когато има проблем. Започва да го търси и в обикновените моменти. В сутрешната светлина. В тишината преди сън. В малките неща, които преди е подминавал. Защото сърцето, което е докоснало Божия мир, започва да купнее за него постоянно. И тогава молитвата става като нишка, която минава през целия ден. Не винаги с думи. Понякога само с усещане. С благодарност. С тихо обръщане към Бог в мислите. Човек започва да живее с вътрешното съзнание, че Бог е близо. И това променя начина, по който преминава през живота. Преди тревогите са го поглъщали напълно. Сега започва да ги предава на Бог. Преди страхът е управлявал решенията му. Сега в него започва да се ражда доверие. Не защото всичко е лесно, а защото вече не върви сам.
И това е една от най-големите промени, които молитвата носи. Тя не винаги премахва бурята веднага, но променя човека вътре в бурята. И постепенно той започва да разбира, че молитвата не е само говорене. Тя е и слушане, тишина, присъствие. Има моменти, в които човек трябва просто да остане тих пред Бог. Без да бърза, без да търси веднага отговори. Само да бъде там. Защото понякога Бог говори най-силно именно в тишината. Но светът е научил човека да бърза постоянно, да запълва всяка тишина с шум, да търси разсейване. И затова много хора вече трудно остават насаме със себе си. А молитвата връща душата обратно към покоя. Тя забавя сърцето, успокоява мислите, отваря място за Божието присъствие. И колкото повече човек влиза в този покой, толкова повече започва да различава глас на Бог сред хаоса на света. Не като външен звук, а като дълбоко вътрешно водителство. Мир, истина, светлина. И тогава решенията започват да се променят. Отношенията започват да се променят. Самият човек започва да се променя. Той става по-мек, по-смирен, по-търпелив. Не защото се опитва на сила, а защото Божието присъствие постепенно преобразява сърцето му. И това е истинската сила на молитвата. Не просто да поискаш нещо от Бог, а да позволиш на Бог да промени теб. Да излекува местата в теб, които никой друг не може да достигне. Да върне надеждата там, където е имало само умора. Да донесе светлина там, където дълго е имало тъмнина. И когато човек започне да живее така, той вече не пита колко пъти трябва да се моли. Защото молитвата престава да бъде отделна част от живота му. Тя става самият живот. Сърцето му започва естествено да се обръща към Бог през целия ден. Понякога с думи, понякога с тишина, понякога само с поглед към небето. Но връзката остава жива. И в тази връзка душата намира нещо, което светът никога не може да даде напълно. Истински мир. Не временен, не повърхностен, а дълбок мир, който остава дори когато животът е труден. И тогава човек започва да разбира, че най-голямото чудо не е просто полученият отговор на молитва. Най-голямото чудо е сърцето, което постепенно се е научило да живее близо до Бог. И когато човек вече е минал през всички тези вътрешни промени, през тишината, през въпросите, през моментите на близост и отдалеченост, той започва да разбира нещо много просто, но много дълбоко. Че Бог никога не е бил далеч. Че през цялото време, дори когато е мислял, че е сам, дори когато е усещал празнота, дори когато е търсил отговори и не ги е намирал, той е бил държан в любов, която не се променя. И това осъзнаване не идва като внезапен удар. Той идва тихо, постепенно, като светлина, която бавно се разсъмва в сърцето. И човек започва да вижда живота си по нов начин. Не като случайни събития, а като път. Път, който го е водил към нещо по-дълбоко, отколкото е могъл да си представи. И тогава въпросът колко пъти трябва да се молиш на ден, започва да губи всякаква тежест. Защото човек вече не брои моментите, в които говори с Бог. Той просто живее с Него. В мислите си, в решенията си, в тишината си, в радостите си, в болката си. Молитвата вече не е отделен акт. Тя е състояние на сърцето. Постоянно обръщане към източника на живот. И това обръщане не е натиск, не е страх, не е задължение. То е естествено движение на душата, която е намерила своя дом. И в това състояние човек започва да усеща нещо много красиво. Че дори най-обикновените моменти могат да бъдат свещени. Че няма нужда от специални места или специални думи, за да бъде близо до Бог. Защото Божието присъствие не е ограничено. Той изпълва всичко. И така животът започва да се променя не отвън, а отвътре. Човекът може да работи, да се среща с хора, да преминава през трудности,
но вече носи в себе си тих мир, който не зависи от обстоятелствата. Мир, който не се разклаща лесно. Мир, който не изчезва при първата буря. И този мир започва да влияе на всичко около него. На начина, по който говори. На начина, по който слуша. На начина, по който обича. Защото вече не действа от празнота, а от пълнота. Не от страх, а от доверие. Не от нужда да получи, а от изобилие, което вече носи вътре в себе си. И човек започва да разбира, че истинската сила не е в това да контролираш живота си, а в това да го предадеш в ръцете на Бог и да останеш верен в този път. Да се доверяваш дори когато не разбираш. Да продължаваш дори когато е трудно. Да се връщаш дори когато си се отклонил. И това връщане става все по-естествено. Не защото няма падания, а защото вече има дом, към който сърцето винаги знае пътя обратно. И в този дом няма осъждане. Има приемане. Няма отхвърляне. Има любов. И тази любов е това, което държи човека изправен, дори когато всичко друго се клати. И тогава животът започва да придобива нов смисъл. Не защото проблемите са изчезнали, а защото вече не са центърът. Центърът става връзката с Бог. И всичко останало започва да се подрежда около нея. И човек започва да живее по-тихо, по-дълбоко, по-истински. Без нужда да доказва. Без нужда да се състезава. Без нужда да бъде нещо пред хората. Защото вече знае кой е в Божиите очи. И това знание носи свобода. Свобода от страх. Свобода от мнението на другите. Свобода от вътрешния натиск да бъдеш перфектен. И в тази свобода се ражда благодарност. За всичко. За пътя. За трудностите. За тишината. За моментите на радост. За моментите на съмнение. За всичко, което е оформило душата. И човек започва да гледа назад без горчивина. Без съжаление. А с разбиране, че нищо не е било напразно. И може би най-дълбоката истина, до която достига, е, че молитвата никога не е била само за да промени живота около него, а за да промени самия него. Да го върне към това, което винаги е бил създаден да бъде. Близо до Бог. В любов. В истина. В мир. И когато това се случи, всичко останало започва да губи силата си да го разклаща. Защото вътре вече има нещо, което остава. Нещо, което не зависи от времето. Не зависи от хората. Не зависи от обстоятелствата. И това нещо е присъствието. Тихото, живо присъствие на Бог в сърцето. И тогава човек разбира, че въпросът никога не е бил колко пъти трябва да се молиш, а дали сърцето ти остава отворено към Бог през целия ти живот. И когато отговорът стане «да», молитвата вече не е нещо, което правиш. Тя е това, което си.